Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Audi Q5 с двигател 2000 кубика TFSI с мощност 211 конски сили, с код на двигателя CDNC, произведен 2009 година, с монтиран газов инжекцион King 3000B, предназначен специално за автомобили с директно впръскване. Автомобила гори 85-90% газ и 10-15% бензин, в зависимост от карането. Изпарител, който монтирахме, е Tomasetto Nordic XP с мощност до 250 конски сили, много мощен. Дюзите са Hana Gold, монтирани под кората на двигателя. Компютъра, както казахме, е King 3000B, специално предназначен за тези автомобили с директно впръскване на горивото и се изчислява много добре сместа. Също така има система за изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Филтрите са монтирани на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното се намира в капачката на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира на мястото на резервната гума и е с общ обем 43 литра. Чисто събира 34-5 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 300 км, което е много добър разход за този автомобил, все пак е SUV. Цената на системата е 2500 лева и се изплаща за около 25 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ветрали.